Здравейте, тренировка за цялото тяло, докато сте на почивка, аз съм на къмпинг. Започваме с първото упражнение – напади. Много хора ги изпълняват неправилно, включително и аз, когато преди 15-20 години започнах да се занимавам с тренировки. Направи около 25 повторения или колкото можеш и виж правилната техника на изпълнение. Задния крак стъпва крачка назад, а не за този крак. Просто крачка назад и той е за опора. Той не участва в упражнението. И от тук слизаш право надолу, цялата тежест върху петата на предния крак и отблъскваш от петата нагоре. Внимаваш да не правиш ето това с коляното напред, така си вредиш на коленете. Слизаш право надолу, тежестта върху петата и от петата избутваш нагоре. Направи колкото повторения можеш за всеки крак. Защо правим повторения колкото можеш? Целта е да стигнеш до отказ, докато повече не можеш, за да може да изхарчиш всичката енергия, която е складирана в мускулите и да ако искаш да направиш само един кръг от тренировката, това означава само веднъж да минеш през всичките упражнения. С предното упражнение тренирахме дупето и предната, задната част и задната част на бедрата и изобщо цялото бедро. Сега за следващото упражнение ще тренираме гърдите, раменете и задната част на ръката. Трицепса има различни варианти, според кой колкото каквото му е възможно да направи. Аз ще изпълнявам лицеви опори на земя по този начин. Слагаш коленете на пода, малко по-лесен вариант. Или пък си намираш е така стълби, в случая това е перилото, на което правиш лицевите опори по ето този начин. Тук важно е лактите да не отиват страни, а да са прибрани назад. Тоест, лактите не са ето така в страни. Чакай малко да завъртя още, да се вижда. Лактите да не са така в страни, а да ги дадеш назад. И раменете да не са до ушите, а да ги дадеш назад. И лакти назад, а не така в страни. Лакти назад. Направи колкото можеш лицеви опори. Аз вероятно ще направя 10 на 15, защото искам да направя няколко кръга от тази тренировка. И продължаваме да работим за задното бедро. Тук това, което искам да ти кажа е да си наклонена напред в това упражнение. Може да сложиш ръцете си на стол, може да се подпреш на себе си, а може и е така на перилото на терасата. Повдигаш крак и тук стягаш крака, изгъваш назад, обтягаш, спускаш. Това е едно повторение. Вдигаш, сгъваш, обтягаш, спускаш. Варианта с длани на пода. Вдигаш, сгъваш, обтягаш, спускаш. Включително може да сложиш ръце ето тук. Минава някакви камиони. Може да сложиш ръце ето тук, на лявото. Така ще балансираш повече отново. Вдигаш, сгъваш, обтягаш, пускаш. Направи по 20-30 повторения, колкото можеш. И след това продължаваме с следващото упражнение. Аз спирам камерата и си правя всяко от упражнението, което ти казвам и нещо забравих за предното упражнение. Много е важно кракът ти да е в контрашпиц. Просто докато го изпълнявах се сети. Тоест, не си така, а в контрашпиц. Докато повдигаш и докато сгъваш, си в контрашпиц. Тоест, не го изпълняваш така, с пръстите нагоре, а в контрашпиц. Повдигаш, сгъваш, обтягаш и пускаш. Затова обичам тренировките, в които ги снимам абсолютно всички повторения, които показвам, защото тогава, даже и да пропусна нещо в обяснението на упражненията, докато снимам, тялото ми е свикнало да извлича максимум от упражненията и да заема съответно позицията, в случая нали, на стъпалото в контрашпиц, в която извличам максимум от упражненията. Така са снимани всички тренировки в моето онлайн фитнес студио. Аз изпълнявам цялата тренировка от началото до края. Тази снимам само как обяснявам упражненията. В края ще ти кажа колко време ми отнела тренировката. Продължаваме с упражнение за корем. Ще го усетиш и на други места. Заставаш в поза масичка. Това означава ръцете на дланите на пода, краката поето този начин, но коленете не са ми на пода, а са повдигнати и гърба не е така. Няма шупка в кръста, прав неутрален гръб. И от тази позиция повдигаш колене към корема и в тази позиция стигни си корема и го усети и пускаш. Стягаш си корема, пускаш, издишаш, вдишаш, издишаш, стягаш корема, вдишаш, издишаш, стягаш корема, вдишаш.
отново направи колкото можеш, за да изчерпиш цялата сила, която имаш в мускулите, ако ще правиш един кръг от тренировката. Иначе направи 10, 15, 20, зависи от колко време тренираш. Аз може би ще направя около 20-ина. Много хубаво се усеща, освен в корема и ето тук, в тези мускули над коляното, но не в коляното, не се преснявай за коленето си, а в мускулите над коляното се усеща. И сега, следващото упражнение за гръб. Аз си нося еластици, защото са леки и са 50 грама в чантата. Ще покажа алтернатива и без ластика, ако имаш ластици. Или просто хвани едно въже или кърпа. Даже всъщност ще го покажа първо с ластики, после с кърпа. Настъпвам ги, хващам ги и с прав гръб. Да не е така гръба, прав неутрален гръб. Чакай с другата крак. Прав гръб, не си така. С издишане, гребеш се нарича гребане. И пускаш, гребеш и пускаш. Ако е с хавлия, просто настъпи хавлията. Чакай с кой крак с този. Настъпи хавлията и просто изометрично опъвай. Опъваш! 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 Ако не искаш да цапаш хавлията, нямаш хавлията, хвани дърво, каквото имаш. Заставаш в това положение и просто дърпаш. И като дърпаш, ще си усетиш ето тук мускулите отзад на крилцата, как се стягат, просто да задържаш до 20 секунди. Дърпаш и държиш. Аз много обичам да си нося еластици, просто с тях тренировката става мега интересна и дават доста сериозно съпротивление. Моите са доста така натегнати, имам и различни потрудни еластици. Та за гърба направи 20 повторения за всяка страна, за едната, за другата. Ако дърпаш с двете ръце и задържаш, задържаш докато броиш 30-40 или 30-40 секунди. Със следващото упражнение ще тренираме страничната част на рамото. Показвам варианти с ластик и без ластик. Заставаш до нещо, може и да е стена, и се опитваш все едно да бутнеш стената и така нагоре. И правиш по 10 повторения с всяка ръка. Просто буташ, задържаш, пускаш. Буташ, пускаш. Буташ, пускаш. Направи по 10-15 повторения с всяка ръка. Аз с ластиците правя следното. Влизам в тях, слагам си ги ето тук и разтварям настрани. Разтварям и виж как ми се стяга и корема. Се издишам. И задържам малко. Те са доста стегнати, не мога повече от това да ги разтегна. И това е упражнение за страничната част на раменете. И това беше тренировка за абсолютно цялото тяло. Отнеми само 6 минути. Мога тук да приключа. Аз вероятно ще направя още един или два пъти. Но ти можеш да спреш само с 6 минути. И ако си от хората, които смятат, че когато ходят на почивка, напълняват, стават се по-тежки, така да го нарека, хубаво да започнеш да тренираш, защото много е важно какво вярваме. И защото каквото вярваме, това ни се случва. И ако ти вярваш, че по време на почивките само лежиш, ядеш, лежиш, ядеш и се подуваш и разширяваш все повече, хубаво да започнеш да тренираш, защото когато започнеш да тренираш, ще промени това вярване, че само лежиш и се подуваш. Освен това, хората, които правят даже и малко за себе си, просто тренират по 5-6 минути, се забелязва, че след първата-втората седмица започват да обръщат внимание на храната си и това не се получава по някакъв изкуствен начин или да си на диета, а просто започваш да цениш усилията, които влагаш в себе си и колкото повече така усилия влагаш в себе си или пък аз лично го приемам като грижа за себе си. Колкото повече се грижиш за себе си, толкова повече искаш да се грижиш за себе си. Или колкото повече усилия полагаш за себе си, толкова повече ти се приисква да обърнеш внимание и на храната, на разходките, на другото движение. Така че не подценявай малките тренировки, кратките тренировки. Просто те са първата крачка, която да направиш към грижата за себе си и това да се почувстваш във форма, да започнеш да изглеждаш така, както искаш и да се чувстваш така, както искаш. Тоест, да тренираш не само да изглеждаш добре, а и да се чувстваш добре. Това е моята мотивация и да се чувствам добре. И имам специална travel програма, с която можеш да тренираш независимо къде се намираш. Аз в момента съм на къмпинг и използвам само ластици като
като уреди и собствено тегло, заедно с ластици. Тази travel програма се намира в моята онлайн фитнес студио. Представи си нещо като платформа с много филми, само че филмите са снимани тренировки, където от началото до края изпълнявам цялата тренировка с теб. Тоест не показвам само упражненията като в това демонстрационно видео, а изпълнявам абсолютно цялата тренировка и броя. Едно, две, три, вдишай, издишай, къде да си сложиш коляното, къде да не ти отива коляното, откъде да избуташ, как да извлечеш максимума от упражненията, защото така и така влагаш 5-6 минути от времето си, от усилията си в една тренировка, как да извлечеш максимума. Казвам ти кое е правилно, кое е грешно, за да не се чудиш дали правиш нещата правилно, защото съм забелязала, че когато хората са убедени, че правят правилното нещо за тях, това има по-голямо влияние, дава по-големи резултати. А когато хората се чудят, това сега добре ли е за мен, не е ли добре за мен, дали го изпълнявам правилно, обикновено, когато имаш колебания, това се отразява и върху резултатите, които имаш, т.е. резултатите, които имаш, са колебливи. Нашите вярвания определят нашите мисли, а нашите мисли ни карат да се чувстваме по определен начин. И ако ти усещаш, че изпълняваш нещата правилно, защото аз те водя през цялото време и ти показвам кое е грешното и кое е вярното, за да можеш да направиш разликата, т.е. ако ти усещаш през цялото време, че изпълняваш нещата правилно, започваш да си мислиш, аз правя нещата правилно и това поражда съответните чувства и усещания, аз всъщност изпълнявам нещата правилно и когато имаш тази нагласа, започва да ти се случват хубави промени в тялото. А когато просто изпълняваш някакви тренировки и се чуеш сега това дали е добре за мен, дали е правилно, дали са добре комбинирани упражненията, това е вярването, аз може би правя нещо, ама може би не го правя както трябва или може би нищо не правя. А просто с тренировките в моето онлайн фитнес студио ще знаеш винаги, че правиш достатъчно, толкова колкото трябва, ще го правиш по правилния начин. Това ще ти подмени нагласата и вярванията за тренирането и това ще смени мислите, които имаш, чувствата, които имаш и това ще промени малко по малко навиците ти. И също така съм фен на това, че не е нужно да се мъчим. Знам, че е много странно. Повечето хора свързват тренировките с голямо мъчение, че трябва да се полагат страшни усилия. Да, има усилие. Ти го видя по време на тренировката, но не е нещо, от което се умира, не е нещо, което да ми е коствало кой знае какво. Коства ми 20 минути от живота ми всеки ден и след това си живея. Да, фитнес треньор съм, инструктор съм, обаче това не е центъра на живота ми. Много често ми казват и не излизаш от фитнес залата. Всъщност аз не стъпвам в фитнес зала. Аз тренирам само с домашни тренировки, с тези, които са в моето онлайн фитнес студио и поддържам форма само по този начин. Не, че е толкова важно как изглеждам, но на 49 години се чувствам в супер форма. Отделям не повече от 20 минути на ден да тренирам. Центъра на живота са ми други неща. Не са, по-скоро са ми клиентите, хора като теб, а не моите лични тренировки. Просто защото знам как да комбинирам упражненията, знам как да ги изпълнявам правилно, знам как да извлека максимум от тренировката и най-вече съм се научила да работя с жени и да им покажа, че тренирането може да е приятно. Знам, че не ми вярваш. Много хора са ми казвали, че не ми вярват, докато не започна да тренират с мен. Просто искам да намериш своя лесен начин за трениране и в студиото трябва програмата, която съм подготвила за лятото, е в три нива, начинаещи, абсолютно начинаещи, които никой не са тренирали, защото е много важно да започнеш с нещо, което можеш да правиш. Ако ти се почувстваш човек, който не се справя, ти няма да продължиш да тренираш. Много е важно в началото да започнеш, когато започнеш да тренираш, да се почувстваш успешна. Това е изключително важно, да се почувстваш успешна, че можеш да правиш упражненията за това. Всичките ми програми са снимани за ниво начинаещи, ниво напреднали, ниво супер напреднали, защото пък тези, които са по-напреднали, те имат нужда от предизвикателство. Хората имаме нужда да усещаме предизвикателство, докато тренираме, но все пак да ни е възможно. И аз, както казвам, да ти е трудно, но възможно за изпълнение. И исках да ти кажа, че трябва програмата е в три нива, начинаещи, напреднали, супер напреднали.
в зависимост от това къде се намираш по своя път, да започнеш със съответното ниво, така че да се чувстваш успяла. Изключително важно е да се почувстваш успяла. Много жени не започват да тренират, защото помнят как някога са се опитали да тренират и колко гадно и трудно е било, и това усещане, аз отново се провалих. Много ми е важно този път да започнеш да тренираш, без да има това усещане, аз отново се провалих, а да се почувстваш успяла. Така че, когато си вземеш абонамент за онлайн фитнес студио Прекрасна, започни с твоето ниво. Просто ако направиш тренировка, която ти е супер мега трудна, да знаеш, че има по-лесна. Върни едно ниво назад. Не е важно да тренираш с най-високото ниво, а с ниво, което ти е трудно и възможно за изпълнение, а не да се чувстваш неуспяла. И кликни на линка в описанието, избери си план, има 7-дневен тестов план, безплатен, с който можеш да тестваш как аз обяснявам, почни травъл програмата или някоя друга програма, която си избереш, вижда ли съм твой човек, дали съм твой треньор, как обяснявам, мога ли да те мотивирам, и след този 7-дневен тестов период си избери съответния план, най-изгодно излиза за 6 и за 12 месеца, най-малко излиза на месец, ако си избереш 6 или 12 месечен план, и просто тренирай с удоволствие, да знаеш, че има начин. Няма начин да няма начин. Просто не си намерила все още твоя начин на трениране. Както и да избереш да тренираш с мен, с друг треньор, с разходки в планината, просто знай, че движението е здраве. И е важно не само как изглеждаме, а и как се чувстваме. Защото как се чувстваме отвътре, си личи изключително много отвън. И ако промениш как се чувстваш тук отвътре, това ще си лечи и отвън, без даже и да си отслабнал, даже и да качиш килограми, а всъщност отвътре да ти е хубаво, хората те възприемат много по-добре. Не че ще качиш килограми, но просто исках да ти дам и този пример. Кликни на линка в студиото, пробвай 7-дневния безплатен план, дали съм твоя треньор, и ако ти харесва, чакам те в моето онлайн фитнес студио, да тренираме заедно, да откриваме нови начини за движение, които са приятни.